Вие сте с Bear Grill и Йок. Днес ще ви покажем как се прави пица от тесто. Сега трябва да изчакаме малко да втаса, то почти втаса и ще ви покажем как се прави. Сега просто го размествам. Да. Но това нека да вие сте с добро утро, България. Ето и нашата мисия. Ще направим тесто, което и ще стане на пица. Но иска много време за това. Нека първо да оставим. Бъдете търпеливи. Да. Тестото трябва да втаса много хубаво. Аз като викам майче вече е втасала. Ще започваме. Да. Ще започваме. Сега, раздели на две тестото, за да може да станат две парчета пици. Сега. Размисли това сега. Да. Но трябва да има някой, който да снима. Тъй като няма кой да снима, няма да може да излучваме. Да снимаш ли за малко, аз ще после да снимам тебе. Добре. Става така, но ръцете са ми малко мръсни камерата. Камерата работи. Сега ще ви покажа как се прави. Първо, слагате, това вече се размърси. Драги зрители, аз се разтварям моите. Вътре трябва да излезе такива тръбчинки. Ако се излезе, значи тестото е втасело. За това, моля камерата напред, не надолу. Дигни нагоре. Сега. Малко се увеличи камерата, да може по-удалече да се фасили. Сега ще ви покажа. Разтваряте тестото на две. Вижте колко интересно. Ще ви покажа с две точки. Трябва да излезе. Сега. Гледайте, наблюдавайте много внимателно. Това тесто трябва да се изпече, след това ще го изпечем за 1 час в формата, 5 минути. И ще стане. После пак ще втаса и ще е готово. Сега, вижте отдолу. Вижте тук отдолу, трябва да е поне 1 сантиметър, не повече. Моля, оставете мръдниците да си са качени в ушите, как се прави пица. Сега. Пицата ще е дълга почти 10-15 см, колкото един гладен човек да излезе. Но няма да се яде, просто ще ви покажем как се прави. Гледайте. И към мъните е само към дълго. Наблюдавайте много внимателно. Вижте как вече да се получава формата на пицата. Виждате ли? Да. И е по-желателно да сложиш така едни чертички. Да стане по-хубаво. 3 черти, 4 сега. След това го размествате много. Имаме ли още малко брашно? Не, нямаме. Така. Пицата може да не стане много оформена, но поне ще стане добре. Сега. Дръж това. Чакай. Спокойно бе, Данчо. Сега трябва да изкараме много внимателно. Няма и само много добре. Да. И да изкараме. И да обърнем от другата страна. И после ще ви покажа какво следва. Кога излезна? Сега. Така. Моето тесто е разтворено. И сега ще го съединя с това, само още малко да го разтворя. Ето, дръж. Чакай. Чакай, да снимай ли дам? Да. Да, снимай, но най. Ама съберете се малко. Сега, тъй като това парче пица вече е. Съберете се малко така. По-удалече си. Тъй като това парче е готово за... Сега си минава, ама. Сега! Много става. Сега, гледайте. Трябва поне 1-2 пъти. Даже сега ще снимам. Видяхте ли? Изпусна пица. Правите го колко. И го разставите и си завете това. О, какво? Ще убия нападка за скоро. Какво ти казала? Какво ти казала, бате? Не знам как. Не, готово. Non, c'est fini. Attends, снимай. Иска да ви взема пицата, която си е, само че ти
малко парче пише. И ще е много желателно да го изядете. Искате ли да опитаме малко сърцето? Не е за предпочитане. Друга сърцето, да. Да, разбирате много внимателно, нали? И елате на плочките да ви изкажа какво трябва да направите. То се е размекнало, Данчо. и двамата го само правите така. Да може да се получи форма. Ето, видяхте какво се няма. Но не трябва много да е високо това. По-тънка пица, по-естина, по-дебело, по-скъпо. Давай, аз хайде. Ще го кажа в линк. Снимай. Да, сега. Това е помощника там. Сега само трябва да я вкара в печката. Нищо да как ще стане, защото долу нямам шпатна. Правила тук да закриете камерата. Значи отдолу, внимателно. Тя на една пица. Това бяхме с готвачите. Данчо, покажи лицето. Готвачите Гаспачо. Готвачите Гаспачо и Тапачо. Вие бяхте в Добро утро, България. Сега, нека да похапнем. Виж каква грозна пица сега. Не. И виж, тук даже се е образувало останалото. Искате ли какво се прави с тази пица? Наблюдавайте много внимателно. Гледайте, първия на 3 метра. Гледай, Айде бе, Христо, това бяха останали. Ай, готови сме? Имам